Снежната кралица по приказката на Ханс Кристиан Андерсен. Сценарий Георгий Гребнер, Лев Атаманов и Николай Ердман. Режисьор Лев Атаманов. Композитор Артем Айвазян. С гласовете на актьорите Светлана Бонин, Златина Тасева, Станислав Пищалов. Преводач Мариана Добрева. Редактор Виолета Такор. Тон режисьор Васил Василев. Режисьор на дублажа Михаил Георгиев. Почакайте, почакайте. Първият чадър. Вторият. Да. Приказки и истории. А сега здравейте. Много се радвам да ви видя. Здравейте и вие, приятелю на децата от целия свят, Ханс Кристиан Андерсен. Птиците, цветята, масата и дори този стар бюфет. Всички разказват своите приказки и истории. Повечето са ги научили от мен. Аз ги споделях и казвах, никой на света не знае толкова приказки и истории, колкото Оле затвори очички. Да, забравих да ви се представя. Казвам се Оле затвори очички. Древните хора ме наричаха Бог на сънищата. Сами преценете, нима приличам на Бог. Аз съм просто малко вълшебно човече. Вечер, когато вие скланяте глава на възглавницата и се завивате с одеялото, аз се промъквам на пръсти до всеки от вас и тихичко духам в тила ви. После очите ви се затварят и вие заспивате. Тогава разтварям чадърче. Ето това шареното над добрите и послушни дечица. Започвам да го въртя ето така. И на всички им се присънват увлекателни приказки. А ето този е предназначен за непослушните деца. Разтварям го и те заспиват, лежат като везир в сарай, но не сънуват нищо. Но аз не се съмнявам, че всички вие сте мили, послушни, незлобливи деца. Затова ще ви разкажа една невероятна приказка. Слушайте и гледайте. Пред вас е старинен град.
Герда, Герда, поливаш улицата. Какво направих? Добре, че не погледна нагоре. Виж, и лястовичка. Гледай, гледай. Лястовичката донесе цвете. Да. И аз искам да ти направя подарък. Ето. Отгледах я за теб. А тази? Аз отгледах за теб, Герда. Благодаря. Кай, хайде да ги присадим заедно. Добре. Нека бъдат неразделни. Като нас. Нека общуват. Като нас. И нека бъдат приятели. И нека бъдат приятели като нас. Да. Кай. Герда. Идвам. Идвам. Довиждане, Герда. Довиждане, Кай. Така, те много се обичали. Лятото прекарвали във въздушната си градина, а когато започвали дъждовете, за тях настъпвали студени и снежни дълги вечери. Кай отивал при Герда и нейната баба им разказвала приказки. Хубаво е децата да слушат как пукат дървата, когато зад прозорците е мразовито. Погледнете, пак заваля. И всяка снежинка прилича на бяла пчеличка. Бабо, разкажи ни, откъде долетат при нас тези бели пчелички снежинки? От далечния север. Оттам долитат през студеното море, ледените ветрове, непрогледни мъгли. Всички те са верни слуги на снежната кралица. Там се издига леден дворец. Този дворец живее самата снежна кралица. Тя красива ли е? Не можете да си представите колко е хубава. Цялата е от лед. От ослепително искрящ лед. Но е жива. Очите й блестят като звезди. Но в тях няма топлина. Сред чудесата в нейния дворец има едно огледало. Снежната кралица се вглежда в него и вижда всичките си владения. Безкрайни снежни полета, сковани от ледовете морета, често посред нощ, тя прилита по градските улици и наднича през прозорците. Ето я! Гледай ни! Какво говориш? Там няма никого. Страхливка. Ох! Тя! Снежната кралица! Нали не може да се промъкне тук? Нека само опита. Ще я сложа на горещата печка и тя ще се разтопи. На горещата печка. Ще се разтопи. Заклевам ви, ледени парчета.
Заклевам ви с вълшебната си власт. Летете надалеч. Вървете с ветрове. Летете над земята. И се промъквайте на хората в очите и сърцата. И нека този, в чието око попадне парчето, да вижда само грозното и злото под небето. А този, на когото в сърцето се забие, да стане лош, да прави той злини и злобата си никак да не крие. Летете! Ох, каква фортуна! Хайде да погледнем! Хайде! По-бързо затворете прозореца! Ох! Сякаш нещо ме прободе в окото и в сърцето също. Дай да погледна! Нищо. Мина ми вече. Можеш да целунеш мече. Изхвърли ги на буклука. Бабо! Бабо! Не плачи, Герда. Не плачи. Бедничкият Кай. Сърцето му се превърнало в къщи лед. Започнал да обижда Герда и дори да дразни баба си. И причината била в парченцето, което се забило в окото и в сърцето му. Но вижте, вижте какво стана после. За какво? За да ми и пречиш? И преди сме се пързаляли. И аз не падах. Пък и да падна, няма да плача. Няма да паднеш? Не. Няма да плачеш. Сядай тогава. Ето ти няма да падна. Ето ти няма да плача. Виж, Кай, аз не плача. Наистина не плача. Кай, ела с нас, Кай, ела. Thank you.
Значи искаше да ме сложиш на горещата печка. Съвсем си замръзнал. Ела при мен. Още ли си замръзнал? Студено ми е. Става ми лошо от дъха ти. Повече няма да те целувам. Довери ми се, момченце. Отиваме в невероятно царство. Ще забравиш за всичко тук. Леденият дъх ще обхване сърцето ти. В него няма да има нито радост, нито тъга. Само спокойствие и студ. Това е щастието. Зимата свършила, но Кай не се завръщал. Напразно го очаквала малката Герда. И когато най-после настъпила пролетта, Герда облякла най-хубавата си дреха, обула червените си обувки, целунала спящата си баба и тръгнала да търси Кай. Смелата малка Герда. Моля ви, кажете ми, не знаете ли къде е моят побратим Кай? Не знаем, не сме го виждали. Може би ти знаеш къде е Кай? Не, не знам. Аз току-що се родих. Ерека, Ерека, кажи ми, може би Кай се е удавил? Ето новите ми обувки. Вземи ги. Не ми е жал за тях. Само ми кажи къде е Кай. Не искаш подаръка ми? Не може да не знаеш. Моля те, вземи ги. Ще ме отведеш при Кай? Здравейте! Как си попаднала на такава голяма и бърза река? Търси изчезналия си приятел Кай. Ела, ела,
Хайде, сигурно си гладна и уморена. Какви красиви цветя! Може ли? Ще ги питам къде е Кай. Ти самата си като цвете. Толкова отдавна си мечтаях за едно такова миличко, малко момиченце. Легни и си почини. Не, не. Трябва да търся Кай. Спи, спи. Забрави за всичко. Нека всеки ден, който прекараш тук, ти се стори час. А седмицата? Ден. Спи. Спи. Тази старица умела да прави магии. Тя не била зла магиосница и рядко правила магии за свое удоволствие. Сега започнала да прави магия, защото много й се приискало на всяка цена да остави Герда при себе си. За да стане това, момиченцето трябвало да забрави всичко. Да забрави Кай. Защо съм тук? Къде отивах? Защо? Нищо не помня. Нищо. Защо ми е толкова тъжно? Изпитвам някаква мъка. Рози. Рози. Бяла и червена. Спомних си. Кай. Не дайте. Не вдигайте шум. Не тръбете. Съжалете малката Герда. Врата! Мила врата! Трябва да търся Кай! Моля те, пусни ме! Благодаря! Есен! А там е лято! Здравейте! Здравейте! Казвам се Гага. Много ми е приятно. Защо се разхождате толкова късно? И съвсем сама? Не ви ли е, Гага? Страх! Страх! Много ме е страх. Но аз търся Кай. Господин Гага, може би вие знаете къде е Кай? Кай? Знам. Къде? Красив, добър
господине. Добър, смел. Да. Наскоро при нас се появи един такъв. Може ли да ми го покажете? Появи се и много се хареса на нашата принцеса. Няма как да не хареса, така. От тогава тя не се отделя от него. Станаха неразделни приятели. Господин Гага, как да отида при него? Не само ще ви отговоря, ще ви отведа в двореца. Дълги руси коси. Кай! Смел, сини очи. Разбира се, че е Кай. По-бързо, по-бързо. Почакайте, не тичайте. Ето, пристигнахме. Колко е красиво тук! Това е моята годеница. Здравейте! Тя работи в двореца, а това е сестрата на нашия принц. Здравейте! Идвате тък му на време. Днес в двореца има бал. Но... вас няма да ви пуснат в двореца. Защо? Вие сте боса. Моля те! Добре. Почакайте. По-късно ще ви преведа през задния вход. Благодаря. О, колко е красиво! Всички заспаха. Да вървим. Вземете. Ще ви потребва. Благодаря. Колко сте наивна! Това са само доспехи, а вътре е... празно. Да. Да. Празна е. Раз, два, три, четири. Кажете ми, скоро ли ще видя Кай? Ще погубите всички ни. Тихо! Сърцето ми.
Излишни приказки. Да вървим. Чувате ли? Празно е! Какво правите? Този е истински. Побързай. Сега ще го видя. Намери го. О, не е той. Той? Не е той. Стража! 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 Това е момиче. Не бой се, момиченце. Кажи ми, какво е станало? Простете на мен и на приятелите ми. Колко интересно. Мислихме, че сте моят побратим Кай. Търся го по цялата земя. Колко романтично. Защо стоите като глупаци? Освободете всички! А сега надясно! Кръгом! Ходом марш! Защо плачеш, бедното момиченце? Ах, каква съдба! Да, това не бил Кай. Каква тъжна съдба. И все пак, къде е Кай? Да видим. Още малко? А, ето. Ето го. Ледният край на земята. Приличат на живи. Прав си, Кай. Каква точност? Нито една крива линия.
Станал си много умен, а? А, но те изобщо не миришат. Кай, много пъти ти казвах. Ароматът на цветята, красотата и радостта, стиховете на поетите и любовта не съществуват. Трябва да забравиш всичко това. Кай, да го забравиш. Да, да го забравя. Знаеш ли какво е това радост, Кай? Не. А красота? Не, не знам. Помниш ли какво е това любов? Любов? Не знам. Аз помня Герда. Герда? Да. Ти помниш Герда? Да. Ще видиш. Ще забравиш и това. Скоро сърцето ти ще стане съвсем ледено. Герда, подаряваме ти тази златна карета. И този маншон. Да не ходиш пеша. Добре. Няма. Га, га. Благодаря. Пожелавам ти по-скоро да намериш твоя приятел Кай. Довиждане. Довиждане. Лек път, Герда. Какви добри хора и животни! Меко! Момиченце! Виж ти каква е хубава и пухкава! Ще видим дали си вкусна! Ще видим! Ей, пусни ми ухото! Само се пошегувах. Махай се! Тази играчка е моя. Я, какъв маншон. Дай го тук. Дай го на мама. Отдръпнете се всички. Не се бой, няма да те убият. Докато аз не ти се разсърдя.
Я какви ръкавички! Ето, вземи ги! Шапчица? Шапчица! Е, да вървим! С тази карета ще стигнем за миг до нашата пещера. Хайде, момчета, юздите, дръжте, това не е игра. Когато за всички има и вино, и много храна, летим като вихър и смело с прелива от нашите сърца. Полюбувай се. Моите зверчета. Ето, целувай. Миличкото. Диви зайци. Здравей, бързоноги. Танцувай, бързоноги. Не дей, не го измъчвай. Глупави нежности. Сега и ти ще живееш в моя зверилник. Разбрали, принцесо? Не съм принцеса. Аз съм просто Герда. Обикалям белия свят и търся моя побратим Кай. Глупости. А той къде е? Не знам. Ужасно глупаво. Разкажи ми всичко. Разкажи ми. Се скри и отведе Кай завинаги. Не, те няма да те убият. По-скоро аз ще те убия. Ние знаем за Кай. Отвлякла го е снежната кралица. Снежната кралица? Тя прелетя с него покрай гнездото ни, на път за Лапландия. От нейния дъх всички умряха. Останахме само ние. Лапландия? Къде е това? Далече на север. Колко красиво е там. О, я млъквайте всички. Те знаят къде е Кай. Млъквай и ти. Какво знаете? Ние знаем всичко. Всичко. И аз знам. Знаеш. Oh.
Слушай, ще те пусна на свобода, но ти ще отнесеш това момиченце до замъка на тази снежна кралица. Колко хубаво! Благодаря ти! Я по-тихо, да не размисля. По-тихо, за да не размисли. Почакай. Ето, вземи шапката. Благодаря. Ръкавичките. Благодаря. Манчона. Благодаря. Не, манчонът ще запазя за себе си. Е, по-бързо. По-бързо. Благодаря ти за всичко. Благодаря. Стига, че ще се разплача. А може и да се откажа. С Богом! Стига си се лигавила! Махай се! Полети като мълния! И да пазиш момичето! С Богом! Излизайте! Излизайте, умръзнахте ми! Махайте се всички! Махайте се! Изчезвайте надалеч! Глупави нежности! Глупави нежности! Оставете ме! Оставете ме сама! Моля ви! Ах, бедничките ми! Вярно е, че снежната кралица прелетя от тук, но това беше отдавна. Продължи нататък. В Финландия. А моят побратим? Да, с нея имаше момче. Цялото беше премръзнало. Това е Кай? Трябва по-бързо да намерим Кай. По-бързо! Ех, нямам хартия. Нямам хартия. Е, добре. Така. Дай го на старата финландка. Тя ще ти помогне. Бързай! Бързай! Отново съм на свобода. Но бързам! Бързам!
болката ми. Силата на 12 богатири. Не. Никой не може да я направи по-силна, отколкото е. Какво може да бъде по-силно от преданото сърце? Трябва да побързаме. Аз не спя. Не спя. Ей, ръкавиците! Почакай! Ох, ръкавиците! Бутушките! Къде тръгна болна? Напред, миличък! Напред! Внимателно! Ще забориш фигурата! Кай! Кай! Колко ми е топло!
Ето, ето тук. Виж! Парченцето! Герда! Милата ми Герда! Познаме! Познаме! Кай! Герда! Снежната кралица. Да бягаме! По-бързо да бягаме! Късно е. Бъдете щастливи! С Богом! С Богом! Бъдете щастливи, деца! Благодаря! Довиждане! Бъдете щастливи! Благодаря! Довиждане! Бъдете щастливи! Довиждане! Благодаря ви! Нашите рози отново са цъфнали. Сигурен съм, че и пред тях, и пред вас има още много чудесни приказки. А тази вече свърши.